Всеки ден хиляди шофьори губят себе си зад волана. За миг затварят очи. В този миг си между два свята. Сън или реалност. Но реалността е безмилостна. Помисли за любимите си. Ако си уморен, спри. Спри на страна. Защото животът не дава втори шанс. По света всяка година 100 000 катастрофи са причинени от заспиване зад волана. Резултат – над 1500 смъртни случая, над 70 000 ранени. В Европа от 10 до 30% от катастрофите са заради умора. Не шофирайте уморени. Животи зависят от това.